И когато ми кажете, че цял ден сте в движение и не можете да си направите 10-минутна разходка, направо избеснявам, защото това означава, че здравето ви не е важно. И на всичкото отгоре пък имате проблеми с килограмите, което автоматично означава, че това трябва да е приоритет номер 1. Ако нямаш пари да си платиш тока, какво ще направиш? Ще го заметеш под килима и ще си кажеш, ами да бе, то не е важно. Нали, имаш проблем с килограмите, трябва да ги свалиш и за тебе не е важно да се разходиш 10 минути. Избеснявам бе хора, като го чуя това нещо. Има неща, които не ни харесват, но трябва да ги правим. За нашето бъдеще, за нашето добро и за това как да изглежда тялото ни след няколко месеца, след година, примерно. Това, което правим днес, ще ни се отрази след една седмица, след един месец, след една година. Това, което си днес, е последствията на това, което си правил преди една седмица, преди един месец, преди една година. То не става с едно щракване на пръст. Така че много се замисли какво правиш всеки ден, какви са твоите навици, на кое отдаваш значение. И може да вкараш някакво елементарно движение в така заетото ти ежедневие. Да, или 10 минути сутрин, или 10 минути вечер. То не е някаква висша математика или нещо, което не мога да се направи. Въпросът е да го искаш. Има неща, които не ни харесват, но трябва да ги правим, за да сваляме килограми. Истината е, че няма как да сваляме килограми без да се движим. Дори едни елементарни разходки от 10-15 минути на ден ни трябват. Няма как да сваляме килограми, ако не променим това, което правим до момента. Няма как да сваляме килограми, ако не пием достатъчно вода. Няма как, просто няма как. И дори да не ви харесва, дори да не ви се иска, то трябва да се случва. Не ни харесва да работим, но трябва да работим, за да може да си плащаме сметките и да гледаме децата си. Не ни харесва да чистим, примерно, домовете си, но трябва да го правим, за да... Така. В смисъл, има неща, които не ни харесват, но трябва да ги правим.